Днес ви каним в един уникален свят, където колите не са просто превозно средство, а са ключ към свят на стил, мощ и изключително удоволствие от пътя. В нашия шоурум ще откриете широка гама от марки и модели употребявани автомобили. Независимо дали търсите стил и комфорт или икономичност и перформанс, ние ще ви помогнем да намерите перфектният автомобил, отговарящ на вашите изисквания. При нас всяка кола е като перлено съкровище, внимателно избрана и създадена за тези, които живеят живота си с стил и страст. Тук не правим компромиси с качеството и затова предоставяме гаранция за всяко закупено превозно средство. Нашите служители са професионалисти в своята област и преди да влезе в ръцете и живота на новия собственик, те се грижат стриктно за всяка детайлна инспекция, за да ви предоставят автомобил, на който може да се доверите. Нашата мисия е да осигурим изключително обслужване и да направим вашият опит с нас незабравим. Затова в Елия Auto не просто продаваме автомобили, а създаваме дългосрочни връзки, основани на доверие и отношение. С разбиране за уникалните нужди на всеки клиент, предлагаме гъвкави финансови решения и лизинги с одобрение на 100%. Добре дошли в Елия Auto. Вашето място, където автомобилите не просто се продават, а събуждат страстта ви за шофиране.